И здравейте путите на VBox 7, аз съм Monster Dead 87V и днес ще направим спаунър. Тук. Що махаме под прозорците и става много светло. А така няма да е толкова светло. Цак, цак. Цак, и тук само ще има един ход. Цак. Ще направим тъмно цялото. Вземем вратата. Така. И го запушваме така. И като се спалне нещо, ще ходим да видим. Да, още една врата. Така, така. Врата и слагаме стъкла да се... пясък да се получи стъкла. И отиваме сега тук. Слагаме една врата. И тук тая стаичка ще... не знам. Тая стаичка ще видим какво ще... И да, слизаме долу към мините. Без торча хубаво слезнахме. Това само ми е пречи псе. Ей, ще сложа още две, защото едва ли ще стане с толкова малко. Е така. И така. И да си вземем и малко хлебчета. Даже пържолите. И да, слизаме надолу. И докато пясъка се пече, ние ще сме в минините. Малко спид слизане. О, да. Седо. Куче. Всъщност сега идви сме. И сега ще дадем ето там. Branch Mining. Така. Така. И да, скучничко, ама ще го правим. Няма как. То не, че няма как да е, просто трябва, за да намерим мина. И диаманти поне. Какво ме бута? И какво се връща? Така. Цак. Охо, супер е! Това е! Още диаманти. Път якото. Не случайно ми викат монстър. Защото монстър по копането на диаманти. Дори това беше супер тъпо. Но пак, прототайп,
Още един път доказвам, че съм по-добър от тебе на намиране на диаманти и не съм X-Ray. И да, защото прототайп винаги вика: "О, ти си X-Ray, ти си X-Ray." Ето прототайп, не съм. После като се върна ще взема. И продължаваме, нищо, че сме намерили диаманти. Продължаваме. Така, Еран. Защото наистина винаги като намеря диаманти в някой сървър, винаги с прототайп обсъждаме как той не е намирал, как аз съм намирал. Не, че искам нещо да се изфукам с това, но пак казвам. Така. И между другото, когато ги намерих, имах дежавю, че са два диаманта. Тези от вас, които не знаят какво е дежавю, имаш, когато направиш нещо и имаш чувството, че си го направил и преди, не като да сънуваш, а такова чувство да имаш. Така. Айрон. Други няма да го вземаме. Кирката е хубаво, на нечупливост. Като се качиме горе, ще направим и лопата. О, да, ето, лава. Значи би трябвало да има пещера тук някъде. Монстър, леле. Какво си про монстър? О, да, знам монстър. О, монстър стига, не. О, знам монстър. О, монстър тъп си, аз знам. А така да е. Не. Така. Тика. За някакви хора епизодите, в смисъл, оцеляването, имаше един коментар, който казваше: "Мерси, че ме изпълни с твоите епизоди." Това много бях изумен как може да стане. В смисъл, че аз първо, че не коментирам много хубаво, второ, че още от първия клип, като го види някой, като види, че заеква ми, разбира се, ще го махне, защото но има и хора, които ме мислят за забавен. Но аз имам самочувствие, не казвам, че не съм. Просто ми е странно как така има хора, които ме харесват. Аз почнах да качвам клипове само за фън, така, исках да видя какви коментари ще пишете. Това ми беше единствената цел. После ми стана много интересно. И да, почнах. И тези, които ме вдъхновиха, бяха Biggie Creatures и да, в този клип ще ви разкажа как Biggie Creatures се разделиха. Това е заради One Bulgarian Lion. Някои от вас може да го знаят. И той Sparkle и EO2 го искаха в Biggie Creatures, но Venom не беше съгласен. И оттам стана един спор. Ако се чудите кой ми го е казал това, Dark Deagle. И оттам стана спор. Как
или да влезе или не, защото преди One Bulgarian Lion беше в друг екип и псуваха BG Creatures. Но Спарко, аре, каквото станало. Но Веном, като по-зрял, не можа да го приеме. И оттам вече стана спор. И както Веном каза в едно от клипчетата му, питайте другите защо съм напуснал. То е естествено, че Спарко няма да си признае. Тук правим стъкла. Така, фак. Сега заради тази грешка може да не ми достигнат. Дано не. Е така поне. И сега... Верно е... Имам кола. И да... Тяме да си направим лопатата. Ето. Тямата на лопата и сега да й сложим енчант. Ето. Нечупливост. Екстра. Оставяме си диаманта, лазулито, редстоуна. Не знам какво. Добре, толкова стига. Тяме. Цак. И да, готово е. И това нещо. Къде ще е? И да, мисля да спира епизода. Но първо ще обереме градината. Да, може да направим още една лампа. Не, няма да правим. В другия епизод ще направим и другите лампи. Ето, прасето е пораснало и кравата. И пак ще ги нахраниме. Лебе, изнасилайте се. О, да, ето. Ето, изнасилват се. Това е... Те гъби ще го стават в компа. Както сте, семената. И тези неща, това и това ги оставам тук. И да, това беше от мене. И благодаря, че бяхте с мен в този епизод и айде, чао!